Уолдуоуей, баща на красивата жена в света. Стандартът на красивата жена, определени от Уолдуоуей, има 33 условия в стандарта на красивата жена. Жена, която отговаря на всички условия, е красива жена. 1. Височината е между 1,64 метра и 1,70 метра. 2. Теглото е между 50 кг и 60 кг. 3. Размерът на гърдата е между Си и И. 4. Ъгълът между ухото и лицето е между 170 градуса и 175 градуса. 5. Ъгълът между двете страни на брадичката е между 100 градуса и 115 градуса. 6. На лицето, размерът на къртицата е между 0 мм и 0,5 мм. 7. Ширината на окото е между 1 см и 1 минута и 1 секунда сантиметра. 8. В горния край на окото няма вдлъбната линия над 3 мм. 9. Разстоянието от горния край на окото до веждите е между 1 мм и 2 мм по-голямо от ширината на окото. 1.0. Веждите наклони нагоре между 5 градуса и 10 градуса. 1.1. Разстоянието между две очи е между 3 мм и 6 мм по-голямо от дължината на едното око. 1.2. Ширината на носа е между 3 мм и 6 мм по-голяма от дължината на едното око. 1.3. Ширината на устата е между 0 мм и 5 мм по-малка от разстоянието между две ириси. 1.4. Дебелината на долната устна е между 0 мм и 1 мм по-голяма от ширината на окото. 1.5. Горната устна е между 1 мм и 3 мм по-тънка от долната устна. 1.6. Вертикалното разстояние между долния край на носа и горния край на горната устна е между 1 мм и 2 мм по-голямо от дебелината на долната устна. 1.7. Разстоянието от долния край на долната устна до долния край на брадичката е между 2 мм и 5 мм по-малко от разстоянието от долния край на долната устна до долния край на носа. 1.8. Вертикалното разстояние между долния край на окото и долния край на носа е между 0 мм и 5 мм по-малко от вертикалното разстояние между горния край на горната устна и долния край на брадичката. 1.9. Вертикалното разстояние между горния край на линията на косата и горния край на веждите е между 0 мм и 5 мм по-малко от вертикалното разстояние между горния край на окото и долния край на носа. 2.0. Челото наклони назад между 15 градуса и 20 градуса. 2.1. Окото е между 6 мм и 1 минута и 2 секунди сантиметра зад челото. 2.2. Пресечната точка на хоризонталната линия в горния край на окото и носа е между 0 мм и 2 мм зад челото. 2.3. Пресечната точка на хоризонталната линия в долния край на окото и носа е между 2 мм и 4 мм пред челото. 2.4. Брадичката изпъква напред между 1 мм и 2 мм. 2.5. Брадичката е между 0 мм и 2 мм зад челото. 2.6. Долната устна е между 4 мм и 6 мм пред брадичката. 2.7. Горната устна е между 2 мм и 4 мм пред долната устна. 2.8. Устата наклони напред между 10 градуса и 15 градуса. 2.9. Ъгълът между носа и устата е между 90 градуса и 95 градуса. 3.0. Носът е между 1 минута и 3 секунди сантиметра и 1 минута и 6 секунди сантиметра пред устата. 3.1. Когато се смее, откритата част няма дъвка над горния край на зъба. 3.2. Когато се смее, разстоянието между откритите зъби е между 0 мм и 0,5 мм. 3.3. Когато се смее, откритите зъби са подредени спретнато.